И здравейте, майнкрафтъри, аз съм Хрищо и днес снимам в моя Jump Map. Ще има линк за даунлоад към описанието на клипа и надявам се да ви хареса. Това е Jump Map, тук започва, ето, нали, тук са правилата и ето тук започва. Доста е голям, нека... не мисля, че ще го скачам сега. Извинявам се много за лага. И така, но тук е мапа. Целта на мапа е след като го минете да сте събрали колкото се може повече Golden Guts. Това е чекпоинта, един от чекпоинтите по-скоро. Тук ето е така. Тя е дървени е така. Ето тук са останалите чемпове. Доста е дълъг мапа и надявам се да ви хареса. Нека ви покажа. След като стигнете тук, се качвате нагоре, минавате тази кактус арена и след като стигнете края, скачвате тук и надолу ще видите сами изненадата, тъй като нека да ви е по-интересно и да не ви показвам всичко. Това беше от мен, аз съм Хрищо.